שלה, למילות ושמוסקה. Една година и половина, чакам да пораснеш мила, да те взема за жена, да ми готиш мусака. Отпусти се малко, а на здраве и да ни е сладко. Отпусти се малко, а на здраве и да ни е сладко. Дай да видя колко те бива, залати се малко. Така, дай малко надясно. Тази вечер, моя няма, всички на крака, на луните до сутринта, майко до сутринта. Дай да видя колко те бива, завърти се малко, а така дай малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака тръпат балоните до сутринта, майко до сутринта. Отпусти се, отпусти се малко, а на здраве и да ни е сладко. Отпусти се, отпусти се малко, а на здраве и да ни е сладко. Здравей, как си? Петя Димитрова. Добре съм. Ти как си? Да видя колко те бива, завърти се малко. Тази вечер няма всички на крака. Здрасти. А, да, да, привет! Как дела? А мое слънце сетит на небе, меня носи чуда, где я не бъде. Огове за лопост и голове пепел. Меня носит туда, где не был. Голова холод, голова пепел. Гангстер, скажи, зачем тебе цепи? Небе. Здравейте, Коста. Чупапи мнянин, что правит? Как сказать, откъде си? Как сказать? Приятно ми е. Лилиан се казва. Е, ти много си хубава. Дай ми Инстаграм, Фейсбук. Напиши там долу да те добавя. А ви каква музика и филми харесвате? Викам, какви филми и музика харесваш? Обичам повече български. 100 км по морето. Супер.
Е, сега ще добавя. Ще си пишем в Инстаграм. Еси, чао. Хубаво. Очала. Мишо. Ами, няма. Здрасти. Здрасти, как си? Чуваш ли ме? Anybody? Anybody home? Anybody home? Because I see somebody. Здравейте, какво става? Привет, Русия! Привет, България! Какво става, България? Или си бячо на Мичо? Какво? Или си бячо на Мичо? Какво? Какво това? Не знам. Обиха на Мичо Мичо. А ти добре ли си? Ти луд ли си? Ти луд ли си? Привет! Как дава? Опа, е. Мърца на Мичо, мърца на Мичо. Обдук, да. Вкусно е? Приятно апетита, бро. Ево и тоже. Спасибо, брат. Спасибо большое. Откуда сам? Хуба и учила. Учила. Отпусни се малко. Опа. Ака. Хабарда. Сусбе. Алейкум салам. Сусбе. Ахмад сила. Как ти? Слънце. Здрасти. Слънце, че си на небе. Пусни се малко, а не знаеш. Привет! Как да? Пусни се малко, а на здраве. Да ни е сладко. Bluetooth connected. Prazer, obrigada. Отпусни се малко, а на здраве ми да ни е сладко. Поздрав специално за моя брат за Пако Рапани, за неговата съпруга специално за Преслава и за най-яката машина Audi RS7, която е купена в кеш ОВ номера. Няма СВ, ОВ. Обичам си жената, обичам си жената, Преслава се нарича.